Вече няколко години един от най-големите проблеми в пчеларството, отравянето на пчелите с пестициди, чака своето решение. Това може да се направи по два начина. Един е начин застрахователен. Тоест, когато растениевъдите знаят, че когато отроят определено семейство и за това застрахователът трябва да плати определена сума и тази сума след това ще изисква от този, който е направил белята, това е нормалният европейски механизъм. Да. Другия вариант е гаранционен фонд. Държавата да покрива загубите и след това да се ги търси от виновника. Това е сега в момента схема, която се разработва от Министерството на земеделието, е за страховане на пчелните семейства, което застраховане е субсидирано. Но то не може до край да създаде добрата база за покриване на загубите. Защото още се спори дали отравянето по този европейски регламент може да бъде вкарано в тази схема. За сега спора си остава. Ако отравянето не може да влезне по тази схема за субсидиране, трябва да се търси друг механизъм за страховане. Тоест отделно за страховане, за риска отравяне. Работи се по този въпрос. Сериозна работа е от самото Министерство на земеделието. Значи, когато имат те готови разработки, винаги не търсят. Тази схема предполагаме, че в рамките на няколко месеца ще проработи. Нека да видим тая 2012 като тест какво ще даде и съответно в края на годината винаги мога да направим изводите и да кажем това става, това не става, това може да се подобри така и така нататък. Така че това са добри практики, които ще се използвам. Вече две години от Асоциацията на пчеларите професионалисти чакат отговор на предложението си за субсидиране на пчелно семейство с европейски пари. Имаме специално заседание при заместник-министърката, която събра определени отговорни фактори в Министерството на земеделието и в рамките на около час и половина беше разискано много нашироко този начин. Нашето предложение беше като страна в Европейския съюз, нашето българско правителство да предложи на комисията, на Европейската комисия, това да не става като вид държавна помощ, а да бъде поради настъпилите осложнения в пчеларството в световен мащаб, не само в европейски, със съответните аргументи да се даде предложение в комисията това да бъде общо европейска субсидия. Тоест да не се делят българските пчелари, английските, германските, испанските и така нататък пчелари. Защото това, което потвърдихме на тази среща е, че ние съответно имаме одобрението на такова едно предложение на германските колеги пчелари, на френските колеги пчелари, на италианските колеги пчелари, на гръцките колеги пчелари. Това означава, че ако бъде предложено от България, това ще бъде един сериозен пиар за нашата държава. Тоест, че тя е намерила аргументи и възможности да подобри един сериозен сектор, който не е само сектор в самото земеделие. Това е един процес, който ще съхрани земеделието в Европа.